Освен доставката на храна на близо 450 свои потребители, Общинската структура осигури транспорта за разнасянето по домовете на 67 потребители на детските млечни кухни към двете ясли в Разград. Също днес домашният социален патронаж закупува хранителни продукти на нуждаещите се граждани, подали заявка на горещия телефон за стоки от първа необходимост. Става дума за трудноподвижни, възрастни, лежащо болни, самотно живеещи и лица от уязвими групи, които нямат близки на територията на града. Вече 12 жители са се възползвали от тази услуга. Необходимо е сумата за закупуването на хранителните продукти да се предостави от потребителите още при попълването на заявката при първото посещение на служителите на патронажа. Закупуването на лекарствата на нуждаещите се, които са направили заявка на горещия телефон, се извършва от служители на отдел социални услуги и здравеопазване в община Разград.